виниме сега някого. По-добре да не виниме никого, но да се опитаме да извлечеме мъдрост от всичко това. Мен непрекъснато ме гложди една идея. Аз може би, понеже съм много мнителен. Така и трябва да бъде. Могат ли да бъдат хората чрез обработка психологически докарвани до подобно състояние? Те най-вече чрез обработка биват докарвани. Говоря целенасочено, не от житейските събития, а от намесата на друг човек. Целенасочено, слава Богу, не става често. Нали? И според мен може ли някой да ползва подобно нещо като терористичен акт? Всъщност терористичните актове се извършват от такива хора, които са докарани до психоза, само че не страдащи от шизофрения, примерно, както в тези два случая, а хора, които са докарани до състояние наречено индуцирана психоза, където играе роля и сугестията, много силното внушение и естествено и вещества. Защото аз не мога да... Тази честота, която тук в последните години тези прояви имат, аз не мога да си я обясня. Нито каквото и да било отчаяние, каквито и да било житейски проблеми. Значи живели сме и в много по-тежки времена, да, именно. Но такова нещо не се е случило. Да, какво е обяснението тогава? Обяснението е, че нека да говоря с примери, всъщност по-умните хора веднага се досещат какво е преди. 90-те години сектите станаха изключително моден и изключително неприятен проблем. Психично болните отиваха към сектите, не сектите разболяваха хора, макар че и такъв вариант сигурно е имало. Нестабилни хора да декомпенсират, да се разболеят влизайки в секта, но най-вече хора, които са занемарили лечението си, но с доказано психично заболяване, влизаха в секти и там вече се случваха много лоши неща с тях. Често се и самоубиваха. Нали? Просто сектите бяха актуални. Да не кажа модерни. Сега актуалното е нестабилната психика търси един устойчив модел на поведение или дори привлекателен модел на поведение. Както примерно в средновековието психично болните най-често са имали срещи с дявола и за да са ги изгледали на клади, сега те виждат един, нали, общо взето модел, който ги прави и част от една